Ботев Пловдив и Спартак Варна дават началото на четвъртфиналните битки в Сезам Купа на България. За жълто-черните, които спечелиха трофея през 2017-та, над преварата дава добри шансове за класиране в европейските клубни турнири. Варненският тим пък ще се опита да поднесе поредна изненада, след като вече отстрани два елитни тима – Крумовград и Локомотив София. Срещата Ботев Пловдив – Спартак Варна е от 17:30 в ефира на Диема Спорт.